А вие колко кози сте имали? До 5. 13 малка, като ги родят, 5 Точно. майки, като родят, стават и още 13 малки. Ето. А тук да видиш какво става. Детска градина. Да. Хора са портата на среща и хайде на поляната. Ох. Ето ги. Събрали са се. На събрание кокошките. Чакай, аз ей така де. Няма страшно. Ето, спокойно, бабо. Ня. Познават, че си чужда. Да. Познавате за това. Виж как дават сигнал. И едно коте се качи отгоре. Те знаят откъде да слезе. Сега да го затворя. Измръзнали сте, щом сте се прибрали. Мислиш, че им е свел. Не ги е страх от мене, а просто... Усещат, че друг човек мисли. Да. Не е бабата. Хайде вътре. И те оттам могат да си изли. Иска да излиза на разходка. Точно така. Даваме предимство. И пак коте отгоре. И коте отгоре върху кокошките. И тука на дървото. Насякъде. Шарена работа, шарена. Живот. Живот. Кипи от живот тук. И от живот. Тук какво садиш тая градинка? Цветя или Не. зеленчуци? Чушки, пипер. Чушки. Чушки. Да. Защото така изглежда добре почвата. Защото е обработвано. Обработвано. На пролет пак ще я прекопаем, ще направим леки и зели. Имаше, ама там е останало. Една зелка останала. Тя вече... И малини, капини имаш там. Капи. Да. Как те следват? Надяват се нещо да падне. Аз съм ги нахранила. Но те си идват и тук. Ама че то да всякъде те са... Където им хареса там да стоят. Ето го това маничко. Мисли, че... И ти ли искаш да те? И ти? Да. Ама какви сте? Айде, гушнете се да се топлите едно друго. Топлят се ти. Така. Ето. Айде, събирайте се. Така. Елай ти. И какъв хубав килим имаш тук, български. Да. Стар български килим. И орехи си събрала от дървото. Да. От това твоето дърво до кокошките. Да. Имам вътре в мазето, имам още. Горе от ранчото децата донесоха. От ранчето как звучи? Там на края на селото имам там. Оттам ги купувате, нали? Не бе, мястото е наше и той има постройки, има там други машини. Да. Има някакъв човек, който се занимава с орехи тук в това село, нали? Има едно семейство. Да. Те продаваха, ама си имат ли още, свършили ли са ги, не знам. Ама котенца, вижте как се събрахте тук. Много сте сладки. Опа! Айде. Те се нахрани. Бръзнали, баба, айде да се прибираш. Айде, Томи, прибирай се. Айде, баба, ще прибери и кофата. Прибирай се душичко. Кофата, да, че ръката ти замръзва. Имаш иглика, май. Това... Да, иглика е. Иглика. Тя е много хубава, червена и жълта. Червено и жълта иглика. И това е чес. И гледай как. Томи, хайде, баба. Айде, баба. Айде, прибирайте се, душички. Айде, Ама виж как си знаят, идват си. баби. Пипи. Айде, пипи. Айде, баба, всички се прибраха. Айде, ладна топли. И оранжевото идва. Да, жълтурчо. Жълтурчо. Той не е ял, той ще е гладен. Къде беше и те как ядоха? Жълтурчо е ладно. Къде беше? Има от попарата останало. Айде. Айде, идви да ядеш от попарата. Малкото да се прибере, другите хич не ги жаля. Да, права си. Как го каза? Точно. Това мъничко. Прибирай се. Така, хвани го, че то ще няма да оцелее на този студ. Айде, и зад мене котки. Гонят се.
Айде, прибирайте се. Те се гонят. Айде, бабо, Томчи. Ей, тук. Айде. Айде, идвайте си. Ама виж как те слушат. Томи, прибирай се. Айде, баба, бърш. Прибирай се, прибирай Айде, се. баба, ще затворя врата. Айде, затваряме. Айде. Айде, баба е тук, айде. Това е делва. Много В хубаво. него се е правила едно време трошия. Аз като дойдох, се карваме в него трошия правиш. И така едно време няма порцелана, докато Няма, излезе. да, глина. Глина, от глината. Глината се прави трошия. Ей, какво нещо? Аз свърших това вече ръкавицата.